Медиа Прес. Новините от Югозапада. Стълби Благоевград. Сега ще ви покажа, само да не се размажа. Така. Вижте за какво става въпрос. Това е тема с продължение, защото ние от VIP Media Press вече сме показвали тези стълби. Погледнах архива и се оказва, че вече сме писали по тази тема на 4 септември 2022 година. От тогава до сега нищо не се е променило. Хората всеки ден, които живеят тук наблизо, минават и има опасност да паднат и да се потрошат, заради това, че няма кой да оправи тези стълби. Медиа Прес. Новините от Югозапада.